Здравейте, уважаеми зрители на Българска свободна телевизия. Отново сте с предизборно студио. Днес гост-коментатор в нашото студио е господин Павел Раличков, който е водач на листата на общинските съветници и кандидат-кмет от БСП за град Варна, морската столица на България. Но преди да започна разговора, нека да ви припомня какво се случи във Варна точно преди 10 години. Точно преди 10 години, след като в София избухна големия бунт заради високите сметки за ток, Варна последва София и всъщност, по общо мнение, Варна беше водача на въстанието срещу управлението на ГЕРБ, казвам пак, по повод на сметките за електроенергия. Спомняте ли си тези бунтовни седмици и месеци, когато по улиците на Варна имаше десетки хиляди граждани? Имаше едно ужасно събитие. Господин Пламен Горанов се самозапали и след 10 години по-късно, във Варна отново е същото, отново на власт е ГЕРБ, отново можем да говорим за мафиотизирането на града и големият въпрос, който се задава и който ще го задам на нашия гост 10 години по-късно. Защо Варна е същата, със същото управление, с управление на ГЕРБ? Наистина ли варници са абонирани за ГЕРБ и това е ли е техният избор? Здравейте първо на вас, господин Енчев, и разбира се на вас и вашите зрители. Ами, за съжаление сте много прав. Варна е мафиотизиран град, много добре се изразихте. И това е така, и всички варници го знаем. За съжаление, сега виждаме по социологическите проучвания, че отново ГЕРБ водят, и то доста убедително. Това хем ме очудва, хем не толкова много, защото знам как се работи във Варна, прекрасно го знам, знаят го всички варници. Там, в този град, конците се дърпат от един определен човек, чийто хотел е много близо до сградата на общината. И така има една легенда във Варна, че господин Портних, който е нашия действащ кмет и който в момента води по социологическите проучвания, странно или не, неговия офис всъщност не е в сградата на общината, а именно в този хотел. Там се взимат решенията, там се определя бъдещето на града ни и всъщност това е най-големият проблем за Варна. Варненци искат да изчистят града си веднъж за винаги именно от тези икономически зависимости, които са завладяли града. Да, има парадокс. Искат да го изчистят, казвате и вие, а гласуват за същия този феномен, за същия този човек. Той има ли име? Знае ли се кой е? Той е така с един много звучен прякор в Варна. Всички знаят, че става въпрос за едни дънки. Но аз, понеже попитахте как така се случва, че варненци не харесват модела, но си избираме всеки път един и същ кмет, аз ще ви кажа как се случва това. И ще припомня случая от последните парламентарни избори, когато нашия град беше рекордьор. Рекордьор, но не за нещо хубаво, разбира се, а за това, че една определена дама събра рекорден брой преференции за България. 11 500, разбира се, ако не ме лъже паметта. Но ние във Варна така се шегуваме, че тази дама, ако я пуснем в центъра на Варна, тя ще се загуби, но в същото време е очевидно силно препозната от варненци и от хората от областта, като техния кандидат за народен представител. Нещо много странно. Разбира се, това всеки сам може да прецени как се случва. Тази дама е депутат от ГЕРБ в момента. Точно така, действащ депутат. Пак повтарям, рекорден брой преференции не за Варна, а за страната. Тогава пак поставям същия въпрос. Толкова ли е подкупен електората, гражданите на Варна от една страна, или пък толкова да използвам определението на професор Христов, толкова е дебилизацията ли е на висока степен, че гласуват за този човек. Тоест в първия случай става дума за пари, във втория случай става дума за психическо състояние, което в тези 33 години преход е за нещо нормално, но все пак не може едно момиче, което няма понятие от политика, няма понятие от градоустройство, няма понятие от управление, дори на колектив в едно заведение, да получи толкова много хиляди преференции и то в сравнение с цяла България. Как става това?
Първо, за мен основният проблем, за да се стигне до тук, е това, че българина като цяло, не само варненци, това се наблюдава в цялата страна, е много апатично настроен по отношение на всякакъв вид избори последните години. Разбира се, ние като политици очевидно имаме вина, за да се стигне до тук, но някакси нашите съграждани предпочитат, ще цитирам, тъй като и вие го споменахте, професор Христов, да стоят на завет за довара, а в същото време да критикуват в социалните мрежи на маса, но когато става въпрос за избори, предпочитат да останат в къщи, което всъщност е най-големия проблем, защото колкото по-ниска е избирателната активност, толкова повече влиянието на купения вод е по-силно. Това го знаем всички, но въпреки всичко остават масово хората в къщи в деня на вота и това за мен е най-големия проблем. Но една друга тенденция забелязах на последните парламентарни избори, тъй като знаете, че от последните няколко избора насам имаме опция да не подкрепям никого. Обърнете внимание, господин Енчев, че ако не подкрепям никого беше парламентарна група, тя ще да има повече народни представители в Народното събрание, отколкото най-малката Има такъв народ. Да. Това е изключително показателно. Аз изпитвам изключително уважение към тези хора, защото те въпреки всичко, въпреки че не препознават никой от политическата система, се дигнали, отишли са до урните и са гласували съвсем съзнателно. Тоест, нашата голяма цел на хората, които се занимаваме с политика, тук не говоря за БСП, ГЕРБ или която и да е друга партия, изобщо на хората, които се занимаваме с политика, е тези хора да намалеят за сметка на подкрепата към политическите партии, защото това ще означава, че вървим в правилната посока. Правя корекция на моята хипотеза. Значи, съгласен с вас, има трето обяснение за това състояние – апатията. Значи, първото беше платения вод, второто е дебилизацията и третата апатията. И може би сте най-прав. Апатията показва, че всеки втори български гражданин отказва да гласува на последните парламентарни избори. Това се видя. Но като говоря за апатия, да се върна отново на купения вод. Варна не прави изключение. Циганския вод е 100% купен. Тук си спомня на последните местни избори в София, 17 часа след обяд, когато стана ясно, че кандидата на БСП води много добре, или поне така показваше пипалметрията, екзит пола, изведнъж след 17 часа, както се разбра, в циганския квартал на София плъзнаха емисари на победилата партия и за 2 часа обърнаха вота. Във Варна същото ли е? Ситуацията е подобна. Някак си странно, всеки път по време на избори, точно около 17 часа стават големите размествания. Това, разбира се дължи на купения вод, но аз ще припомня и предпоследните парламентарни избори, които ясно показаха как може да се манипулира вота и там според мен всичко се случи в софтуера. Когато до 17 часа една партия водеше пред друга и точно в 17 часа нещата се обърнаха реципрочно. Това беше ясен знак, че нещо се случва и това беше една от причините ние от БСП да отчетем своята грешка за това, че лобирахме яростно да въведем електронното гласуване. Не, че то априори е погрешно и е нещо лошо, напротив. Да. Това особено улеснява работата вътре в комисиите и това трябва да си го кажем в прав текст. Но разбира се, остават големите въпроси как се случиха тези размествания в точно определен час. И тогава, ако си спомняте, Има такъв народ, размени мястото с Български възход и някак си това бързо се замете под килима, спря да се говори за това. Ние останахме единствените, които алармирахме в обществото за това, че очевидно има някакъв проблем с машините. Сега, по отношение на купения вод във Варна и циганските, ромските квартали, разбира се, това е ясно. Аз винаги съм твърдял, че ромските общности са естествен наш електорат, говоря на левите партии. Това е най-нормалното нещо. Но, говорейки с по-възрастните представители на тези общности, те много добре си спомнят времената, когато по един или друг начин те бяха приобщени. По един или друг начин. Определено в наши дни това не е така и те казват, че много трудно могат да влияят на младите техни
съграждани, които са от този ромски произход в техните квартали. Там нещата са безвъзвратно загубени по отношение на чистотата на вота. Там се чака до последно кой ще даде повече. И го казвам по този начин, защото се получават парадокса. Дори чували сме за случаи, в които буквално се надцакват, т.е. едни и същи хора се купуват от две политически партии, което направо можем да кажем, че това е изборна търговия, което за мен е като човек, който се занимава с политика, но най-вече като гражданин, този процес е много обиден. Ако полицията, МВР, иска да реши въпроса, може да го реши за една седмица, тъй като знаете или могат да узнаят във всеки момент организаторите, но очевидно това е в нечия полза. Между другото, може би е в полза на всички партии, които са управлявали до сега в България, защото не мисля, че има партия, която да не е опирала до този вод. Но това е друга тема. Те първи има да говорим за тези неща. Добре, Варна, социолозите казват, че към този етап печели Портних. На какво отгоре? Какво е направил толкова за града? Ами аз ще ви кажа какво е направил конкретно за последния мандат. Да. Едно голямо нищо. 4 години във Варна не се случваше наистина нищо, а само за последните 5-6 месеца се разкопаха повече от 90 улици на стойността на ремонтите над 170 милиона. Сами разбирате, че това нещо е предизборно, макар че кметът Портних отрича в някои медии за това нещо. Само да припомня, че той обича да се явява в медии само когато е на самостоятелно участие и избягва личните, т.е. дебатите, личните срещи с останалите конкуренти за неговото място по една много проста причина. Той се страхува и много добре осъзнава, че в един такъв дебат той може само да загуби, което разбира се не е добре за избирателите и за всички нас. Вие днес бяхте в BTV. Точно така, в сутрешния блок. За пореден път, естествено, че той е поканен, той винаги е канен, най-малкото защото и в момента води по социология, но от неговия прес-център винаги отказват. Тоест водещия по социологическите поручвания отказват, сигурно отказва да влезе в студиото. И това е практика при политическа партия ГЕРБ. Вижда се почти навсякъде по места, че техните кандидати не обичат да влизат в дебати. Пак казвам, поради една много проста причина. Дават си ясно сметка, че в един дебат те винаги ще бъдат от губещата страна. А защо се стига до там, все пак във Варна конкретно, да води господин Портних пред всички останали? Какво да ви кажа? Трудно ми е да си го обясня с политики или с нещо, което е свързано с благоустрояването на Варна, тъй като едно е ясно, при неговото управление липсва всякаква визия за този град, всякакво планиране за това кое, кога, как се случва. Това липсва страшно много на варненци, защото те наистина не знаят кога да очакват ремонт на улиците в квартала, в който живеят, или за каквото и да било друго. Така че аз си го обяснявам с едно единствено нещо. Овладяване на администрацията, която, само да припомня на варненци, от времето, когато Кирил Йорданов управляваше града и в момента, т.е. за 10 годишен период, малко повече от 10 години, кметската администрация се е удвоила. Което значи колко? Около. Сега трудно ми е, не искам да казвам цифри, защото това означава да излъжа вашите зрители с конкретни цифри, но абсолютно може да се провери, че администрацията е удвоена, което значи само едно. Увеличаване на влиянието на партия ГЕРБ и съответно на кмета Портних. Това е начин на работа на ГЕРБ, не само във Варна, а това е още по-кристално видимо, когато говорим за малките общини. Защото много добре знаете, че в малките общини най-големият работодател, за съжаление, в повечето от тях, е самата общинска и кметска администрация. Така че по този начин ГЕРБ успява да задържи влиянието си по места. И всъщност много добре се видя на последните парламентарни избори. ГЕРБ отново бяха първа политическа сила и смея да твърдя, че основна заслуга за това имат кметовете на партията по места. Във Варна ние сме 11 общини. Всички тези 11 общини са управлявани от ГЕРБ към днешна дата. Силно се надявам след 29 октомври това да се промени. Разбира се, най-много се надявам това да се промени в областния център Варна. Но варненският феномен, за който вие говорите така неприятно да го слушам, е в национален план също видим. Тук непрекъснато разговаряме с други гости като вас и с нощи и вчера бяхме с представители на Пловдив, кандидат кмета на район Тракия.
При овладяна местна администрация, при държавна администрация по места, която също не е малка, и като умножим по 4, ако приемем, че семействата имат 2 деца, но хайде да умножим по 3, тогава се получава тотален абонамент за властта на партия ГЕРБ. На практика точно така се получава и затова казвам, че според мен най-големия враг на обществото ни е именно апатията у хората. Ако те проумеят, че всъщност всичко или до голяма степен нещата зависят от нас, от избора, който правим, а избора е ежедневен, който прави всеки един човек, но нека на 29 октомври сутринта да се събудим с ясната мисъл, че можем да променим нещата. Отивайки до урните, даваме шанс на демокрацията да вземе нещата в свои ръце. И всъщност най-големият проблем на варненци е те искат да се отърват от този порочен кръг, който управлява Варна, а именно кръга Капитол, така наричаме ние варненци, кръга около човека с прякора, който дърпа конците във Варна. Трябва да се промени, но за да се случи, трябва хората да отидат до урните. Без да го направят, отново купения вод ще вземе превес над останалия и нещата ще бъдат такива, каквито ние сме свикнали. Щом в един град една дънка управлява града, значи трябва да говорим не само за мафиотизация, а и нещо по-лошо, връщане назад във времето, феодализация на вота. Феодализация на вота, който в 21 век се изражда в мафиотизация. Точно така. И следно гледам американски филм. Между другото, в американските филми, специално когато става дума за големите градове, мафията държи събирането на отпадъка. А и какво още държи мафията, освен събирането на отпадъка? Почистването също така. Но вие сте човек на точните науки. Точно така. И като човек на точните науки, как ще обясните този феномен, че 2013 година бюджетът на Варна е 200 милиона лева, а сега е 4 пъти повече, 800 милиона. Това е чудовищно увеличение. Къде са резултатите видимите? Много правилен въпрос, само че аз ще го видоизменя. Аз директно бих попитал кметът Иван Портних, ако случайно беше тук сред нас, къде са парите на варненци? Защото да, инфлация има, всички отчитаме този факт, но това са 4 пъти повече пари. Бюджета на Варна е много голям, което е нещо много хубаво. Аз не казвам, че това е лошо. Това е града с втория по големина бюджет в страната. Но в крайна сметка нормалното нещо, което интересува всеки един български гражданин е къде отиват тези пари. И ще дам само един конкретен пример с, аз го наричам визитната картичка на управлението на ГЕРБ и Иван Портних. Това е прословутия пробив Левски, който за 3 км и половина струва на варненци над 140 милиона лева или казано с други думи, над 40 милиона лева на километър. Извинявайте, но за такива пари можем да пробием тунел в планината, а ние построихме едни 3 км и половина булевард. И нещо много ясно искам да заявя. Голямата разлика между нас и останалите основни компоненти, останалите основни конкуренти за кметския пост. Нашата листа е съставена от чисти хора. Ние сме 50 човека, които изкарваме с труд прехраната си, с работа от сутрин до вечер. И го казвам не защото да си богат е порок, но в крайна сметка варненци е добре да осъзнаят, че техните интереси на работещи граждани няма как да се защитават от едни строителни или каквито и да е било други магнати. Винаги тези хора ще защитават собствените си икономически интереси. Време е Варна да има един друг тип управление, време е Варна да се управлява от работещи варненци, които им пука за града и за жителите на този град. Един конкретен въпрос в бъдещето време. Ако вие победите в кметските избори, каква ще ви бъде първата стъпка за разрушаването или поне за стартирането на процес за разграждане на този феодално-мафиотски модел? Какво първо трябва да се направи във Варна? Първото и най-важно нещо е да се направи пълна ревизия на всички концесионни договори и на всички договори, сключени от общината последните 10 години, а защо не и по-назад, разбира се, във времето. Там, именно в тези договори, е заровено кучето и там е големия проблем. Оттам изтичат именно тези огромни средства, за които говорихме до сега. Пълна ревизия на всички договори и нашата концепция е много по-различна от концепцията на останалите водещи партии и ще ви кажа защо. Ние имаме голямата задача пред нас
да направим така, че всички комунални услуги в града да бъдат управлявани от общински дружества. Това е заложено в нашата програма, а като първо, като веднага действия, които ще предприемем при встъпването си в длъжност, е именно създаването на общинско предприятие, свързано с чистотата на града, защото там изтичат много пари. И другото голямо общинско предприятие, което имаме за задача да направим веднага, е именно свързано с строителството на пътища и облагородяването на града. Смятаме, че ако тези две предприятия заработят като общински, това първо ще отвори много работни места в общината и второ, но най-важното нещо е, ще спести страшно много пари и средства на варненци. Защото именно в тези две пера изтичат най-големите средства в града ни. Като ви слушам се, имам чувство, че говорите за проблемите на София и на Пловдив, тъй като сметосъбирането в София и в Пловдив се държи, знаем, от една фирма, точно така. от един човек. Проблемите са сходни навсякъде. Така е. Да, но това е диагноза за България, не само за Варна. Абсолютно. Но все пак, ако говорим за черна дупка в концесионните договори на Варна, коя е най-голямата черна дупка? Кой концесионен договор е най-уязвим? Аз вече споменах, по принцип визитната картичка на управлението на ГЕРБ като цяло, това е строителството на пътища. Смятам, че там има много големи загуби за българския данъкоплатец. Но тъй като споменахте и дупка, аз ще припомня един проблем, който е в една язва в центъра на Варна и тази язва трябва да бъде излекувана час по-скоро, защото на варненци вече им писна тази грозна дупка да бъде на самото Ларго в центъра на Варна. Ще припомня на варненци, че едни 42 милиона лева бяха дарени буквално от правителството на Борисов, разбира се, респективно от кмета Иван Портних, на Георги Гергов, за да може общината да придобие парцела на така наречената дупка. За нас какво трябва да се случи там? Там трябва да бъде изграден многоетажен паркинг, дву- или триетажен, в зависимост от това как се изкажат специалистите. Но най-важното, отгоре площта над този паркинг трябва да бъде включена към Варненското Ларго, трябва да бъде естетизирана по начин, по който варненци приемат за най-добре. Дали да бъде павилион, шадраван или градинка, нека специалистите да си кажат. Но ние сме категорични, че на това място не трябва да има сгради, каквито варианти се чуха вече във Варна, защото по този начин ще бъде отнет от въздуха в централната част на града, който и без това е твърде малък и ще се запуши цялото Ларго. Там трябва да остане празно пространство, което да е в полза на всички жители на Варна. А каква е идеята на кмета Портних за тази дупка в момента и защо нищо не се прави? Попитайте го него, аз ще ви кажа. Според мен няма никаква идея, защото той не говори за тези проблеми. Няма ясна визия, пак повтарям, той и неговия екип няма ясна визия за Варна, а конкретно за дупката не сме чули нищо. Това всъщност е един тумор, който не се изрязва и се чака може би времето, за да се получи някаква добра концесионна или комисионна оферта. Аз не знам какво се чака, но едно съм убеден. Ако след изборите нещата останат по този начин, каквито са в момента, аз честно казано вече започвам да си мисля, че трябва да дойдат времената от 2013 година, когато Варна беше даван за пример за това как хората не приемат даден начин на управление и взимат нещата в свои ръце. Трябва ли по този начин да се случват нещата? В една нормална демократична страна, за да се стигне до едни такива протести, смятайте... Това всъщност не е необходимо да излизат отново на улиците десетки хиляди варненци, като могат да излизат пред урните и със своя глас да направят тази електорална революция. Точно така. Но разбира се, революция в правилната посока. Тъй като не е ли време вече, не само за Варна, но за цяла България, да няма вече дясно управление. Ние видяхме резултатът от дясното управление. Но когато говорим за дясно управление, консервативни модели, виждаме в Европа. Дясното в Европа е дясно. Или поне в повечето европейски държави, или в една част от тях. В България дясното е мафиотизирано. Мафиотизирано и, както говорим, феодализирано до голяма степен. При това положение човек трябва да е абсолютен политически слепец, за да не може да направи правилният избор на тези местни избори. Време е, струваме се, за ляв рестарт. Абсолютно съм съгласен с това и нашата задача до края на кампанията е да убедим българските граждани, че този мит, че държавата, общината е лош стопанин, просто да го изчистим. Защото
пак казвам, за нас основен приоритет е след изборите да започнем изграждането на една общинска икономика, която да вземе голяма част от нещата в свои ръце. Имаме чудесни примери в България за градове, в които всички комунални услуги се управляват от общината. И аз обичам да давам пример с Троян, където това е така. И там общинските предприятия не само, че се управляват умело парите на гражданите, а самите те се самоиздържат, което е много важно. Така че самата COVID-криза, която премина съвсем наскоро, доказа и всъщност пример Строян също доказва, че държавата и общината могат да бъдат добър стопанин. Това е много добър завърших на разговора, тъй като кмета Донка Михайлова е един изключителен пример за ляво управление и за социално управление. Абсолютно. Там всички фирми, разбира се в много по-малък мащаб от един областен град, са почти всички със собственост на общината. Именно. Това е пътя и за Варна. Според нас да. Твърдо сме убедени в това и затова развитието на общинската икономика заема водещо място в нашата програма. Мога да кажа, че столицата на Балкана, Троян, ако така се изразя, може би да бъде пример за Варна. Така, благодаря за вашето гостуване. Ако трябва в едно изречение да се обърнете към избирателите на Варна, какво бихте им казали? Аз ще им кажа, погледнете нашата листа. Ние сме чисти хора и сме дошли за да изчистим Варна от корупционните практики, от зависимостите и от това от хората с дънки и хората с прякори да дърпат конците в нашия град. Време е властта във Варна да се върне там, където е мястото, а именно в високата сграда на общината и варненци да получат своето адекватно управление. Гласувайте с номер 1 в бюлетината. Желая ви успех, в което не се съмнявам. Благодаря за вашето гостуване и за вашия коментар. Приятен ден, уважаеми зрители. До следващата среща.